Целта на Fortissimo Familia е да приобщи децата към класическата музика, да събуди интереса от тях. Двама талантливи музиканти от Софийската филхармония, Байо Стаев и Минчо Томанов, разказваха истории с медни звуци, които разкриха невероятния свят на музикалното изкуство. Мартин Пантелеев, главен диригент на Софийска филхармония, дирижира оркестъра на Държавна опера Русе по време на спектакъла «Приказки за тромбон и туба». В програмата прозвучаха както веселите «Рагтайм» и «Блубелс», така и класически произведения като «Хумореска на Дворжак» и «Серенада на Шуберт». Децата с огромен интерес следяха всички инструменти и радостно се включваха в диалога с музикантите. –